Спартак АД е основан през 1928 година и днес е водещ производител на промишлени вентилатори в България. С над 95 години опит в машиностроението и металообработката, заводът успешно произвежда индустриална вентилационна техника, метални палети и сложни метални изделия по клиентско задание. С помощта на внедрената система за управление на процесите ISO 9001-2015, Спартак АД осигурява ритмичност и контрол на качеството на изделията. Инженерният екип, който работи в завода, участва в разработването на продуктите, като стриктно спазва всички зададени изисквания и проследява целият технологичен процес. Клиенти на Спартак АД са освен български компании, също така и големи производители от Германия, Нидерландия, Италия, Франция и Русия. Заводът е член на Асоциацията на индустриалния капитал в България и Българската браншова камара по машиностроене.